Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Земя на таланти, сме Диляна Трачева. И аз, Здравко Петров. А днес наш гост е Деси Андонова. Здравей. Здравей. Здрасти, здравейте. За мен е удоволствие. Също и за нас. Позната си от страшно много участие в какви ли не формации, проекти, да не говорим за групите, в които ти си главно действащо лице. Sentimental Swingers, Future Shock, най-новата Desi and the Shiny Stockings. Освен това, те познаваме и като диджей. Да не говорим и за самостоятелният ти албум, който за сега е единствен. Но слуховете твърдят, че вече работиш и по втори самостоятелен. Ще стигнем и до там. Ами той всъщност е готов. Той е съвсем готов и практически той се води един вид трети, защото имах материал, който първо искам да отворя скоба и да благодаря безкрайно на Музикаутор, които имат културен фонд, благодарение на който аз като продуцент, всъщност моят албум, който сега е готов, е изцяло продуциран от мен. Направила съм всичко по него заедно, като изключим микси и мастера. И всъщност имам един албум от преди време. Това е едно от нещата изключително важни за мен, като човек, може би, като артист. Не знам, може да сте го чували и друг път, но са крайните срокове. И когато имаш крайен срок, нещата се случват. Иначе винаги остава едно такова, и аз сега ще го довърша. Не, това тук не е достатъчно добре. Докато и когато имаш крайен срок, финализираш. И за мен това е много важно и много ми помага. И всъщност вече назад във времето имам един такъв опит продуцентски, в който съм си изпяла и съм си свирила всичко. Но сега този, всъщност албум, който предстои да излезе, така мога да по-спокойно да застана зад него, защото това е едно ампула, което с една сериозна несигурност си вървя по този път продуцентския, като музикален продуцент. И си казах, каквото и да е, това е положението. В смисъл, вече когато става въпрос за продуциране, толкова смога, какво да направя повече. От сърцето е. А къде се чувстваш най-добре? С някоя група в самостоятелния ти албум или като диджей? Ами, то е съвсем различно. Всъщност, този албум прекрасно е да си с музиканти. Особено когато, а пък аз ти избирам музикантите с този критерий, си вибрирате на една частота. Обаче за този албум, за тази музика много исках да го направя сама, тъй като той се роди в карантинясаха нещата. То по текстове, в по-голямата си част е по текстове на Шамте Бризи, един персийски мадрец, който тези текстове са ми помагали през времето много да се намествам в моменти, в които съм се чувствала там. И в един момент мен му удари страх също и някаква несигурност и не знаех какво ще се случва с тази карантина. И имам дете, подплаших се и започнах да си ги чета тези текстове. И си казах, ама аз искам да ги изпея. А те не са в такава форма поетична, която може да бъде лесно изпята. И почнах да си ги повтарям като мантри и почнах да си изграждам някаква звукова среда около тях. И всъщност албумът ще се казва Rules of Love, защото тези текстове са 40 Rules of Love. И аз използвам сегменти от тях. Казваш, избира си музиканти. Би ли ни разкрила кои са замесени в този проект музиканти? В този проект конкретно няма нито един замесен. Единственият замесен е Косио Кацарски от Блубалу, който ми помогна и смеси и мастерира албума. Иначе всичко останало съм си го изсвирила и спяла самичка. И всъщност това ми беше идеята по повод въпроси, че всъщност исках да е моята енергия единствено и само. И е съвсем различно усещането, когато си с музиканти и те с техния креативизъм, с техните способности и когато си сам, тогава си много разголен, тогава е по-различно и всъщност от това идва и тази неувереност, защото аз не мога да свиря, не съм пианист, не съм басист, нали, всички тези неща познавам, имам възможността и щастието да работя с изключително готини музиканти, много талантливи, но си казах, няма, просто искам да е моята, изцяло моята енергия. И това е концепцията на този албум. И си търсила енергията на любовта, очевидно, в този си самостоятелен албум. Абсолютно, да. И си помогнах и си излекувах страховете, докато го правих.
Просто наистина това беше един период, в който тези текстове и целият този процес, защото ти, когато създаваш музика, той когато я изпълняваш също, когато си съзнателен и си присъстващ, и когато тези силни тези вибрации от тия текстове, които за мен много ме докосват, много ми помогна да се наместя и да се успокоя и някак си да приема ситуацията, защото то си беше един предизвикателен период за всички. Той продължава да е, но да, имаш един момент, в който беше много... А и ние като музиканти съответно започнат страшно много да ни липсва обратната връзка, връзката с публиката. Та беше едно такова много стреснато време. Но за да се върнем на любовта. Едно единствено правило ли има любовта или са няколко според теб? А те са много правила. Те са много правила. За това ние ще чуем деветото, номер 9. Също деветото, аз пък избора ми не знам. Избора е с мой текст. В случая парчето, което ще чуем е с мой текст. Защото в албуми има няколко такива, които отново са пък моята си интерпретация, но както си знаем, това е моето основно вдъхновение, инспирацията и че любовта си остава за мен главният вдъхновител. Тези текстове, които каза, че са те спасили, те ли са водещата идея на този твой самостоятелен албум? Ами около тях се завъртяха нещата. Около... Включително и музиката ти. И да, и музиката тя беше, тя се случи... Заради тях. Ами един вид, да. И заради усещането ми за тях и заради потребността да имах, защото аз от известно време правя битове и не си спомням в началото как тръгна, дали нямах някакви битове и не почнах да пея върху тях и да си намествам текста, но по-скоро може би се е случило обратното. Като изключиме тези, които са моите парчета, които си се раждаха заедно музика и... Може би заедно, може би едно е тръгнало първо, не знам, не си спомням вече. И правилото на любовта номер 9, Rule of Love номер 9, ще бъде сингъл към този твой самостоятелен албум, който още го очакваме. Да, значи това е предпремиера. За първи път няколко човека са го чували този албум. Много шепа хора наистина. Тъй, че това е предпремиерно звучене ще бъде. И още не ми е ясно и го отлагам малко във времето. Защото то буквално съвсем е сега. Съвсем скоро остана вече финално готов с микси и с мастера. И ми се иска да му дам време да го изпратя по лейбъли евентуално. Тъй като предишния албум, моят авторски, го издадох сама през една такава дигитална платформа. И така си доказах за пореден път, че аз нали, не съм мултифункционален войн и не мога да се справям добре с менеджмент и няма смисъл да го правя сама. И ще дам възможност, ако ще се погрижа доколкото ми е по силите да стигна до някакви лейбъли. Ако не се получи, пак винаги мога да го издам сама. Разбира се. Ами пожелаваме ти успех. Много благодаря. Деси Андонова с самостоятелната си песен Rule of Love No. 9. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Like a prey trying to escape, running and running and running. Memories haunted me, couldn't find a place to hide. Broken promises were tearing my heart into pieces. When all I needed was to leave the past behind. Back then, all I wanted was to make you happy. Back then,
all I needed was your love. Back then, all I wanted was to make you happy. Back then, all I needed, all I needed. Heart is much stronger and I can love again. Now I'm present, a new chapter, a new face. But back then, all I wanted was to make you happy.